Валери, първо, добре дошъл отново в националния отбор. Как се чувстваш? Благодаря. Добре заварили всички вие. Чувствам се добре. Перфектно. Доста време бях да изпитал това усещане. Се вижда с колеги, се вижда с отборници. Си говоря малко на български. Ще бях забравил малко езика. Шегувам се. Нормално е. Чувствам, като си имам за България в национална гол. Знаеш, виждаш нови съотборници, нови приятели. Все пак сега има и нов сценарий, така че е важно да се събрали сме за това, да изпълним това, което ще изисква треньора, футболен съюз и може да зарадваме така както нас, така и ръководство и треньора и направим два добри матча за България с успех и с победа. Ти може би си един от най-доволните хора, че Лотар Матеус иди от националната отбор. Не искаме, че да говоря това тема. Аз каквото имаше го казах, сега единствено за което трябва да мислим позитивни неща. Има нов треньор, има нови млади момчета. Трябва да се обърнем повече внимание на новото ръководство на треньора и на новите момчета. Мисля, че трябва да обърнете повече внимание на тях. Все пак те ще са и бъдеще на България. Не казвам, че аз няма да съм имал доста млади футболисти в отбора, така че нека мислим позитивни неща и обърнем повече внимание на тези млади момчета и на треньора. Преди малко кацна в София, доколкото знаем, пък веднага на тренировка голям мерак ли имаш да играеш за националния пък? Всеки, който облича на фанката на България, всеки има желание да играе за България, когато става просто за национален отбор. Кацнах, да, живих желание, нали, не само аз и треньора, така звънна по телефона, каза, че иска да ме види. Дойдох тук, тренирах с треньора и с останалите, които бяха тук. Пак казвам, когато идваш в България, в национален отбор, винаги идваш с желание, винаги идваш с настройка да дадеш максималното за България. Там нататък това не е индивидуален спорт, това е колектив. Тук става въпрос за всеки един от нас, защото не се играе само един футболист, играят до всички. Така че максимално всеки един от нас трябва да е, за може България да разтрене да върви нагоре. Освен на мачовете, ще имаш и друго важно събитие да правиш тук по време на престола ти в България? Нека да има матч в момента. Нека мислим, първо има тренировки, после има матчове и после тогава ще мислим за това другото важно събитие. Най-важно в момента е екипа и фанелката на националния отбор. След това идват и другите привилегии за бъдеще си.